Аз не знам нали какво гледате и слушате. Отворете най-лесния пример, отворете Facebook профилите и Telegram профилите на лидерите на въпросните партии, да видите какви неща се пишат и какво стават. Предизборния панер тече, предизборната кампания. Свидетели сме на страхотно шоу от всички страни по отношение на евроатлантическите партии, по отношение на опозицията. Виждаме нещо съвсем характерно, не че нещо изненадващо за това как се води предизборна кампания, но определено цирка е пълен. Изтекоха пак някакви записи от Кирил Петков и компания относно това как щял да вкарва хора в Магницки и там пак има същите приказки като предния запис, американеца, Джереми, Мерами, въобще ПП и ДБ вече, нали са заедно и са вече официално приятели, те се дискредитират с бесни темпове. Имам чувството, че ако изборите бяха на есен, тая партия едва щеше да влезе в парламент. Постоянно някакви компромати, постоянно някакви скандали, излизат политически групи от коалицията, тотален разпад. В интерес на истината, този край, към който върви ППДБ, трябва да признаем, че е съвсем логичен, тъй като ПП най-вече, това беше, не че ДБ не беше по същия начин, но за ПП пример е по-отявлен, но така или иначе те вече са коалиция, смятам, че може да се говори за тях под общ знаменател, едва ли хората правят някакви разлики между ПП и ДБ, то такива няма, нито идеологически, нито никакви. Сега, те бяха създадени изкуствено, тези партии, изкуствено поддържани, но съвсем естествено ще умрат като партии, като политически субекти, макар че им давам прекалено силно определение, наричайки ги субекти, защото те, знаете, че не са субекти, реално. Те бяха създадени, тъй като недоверието към ГЕРБ и Борисов тотално беше вече на всякакви нива подкопавано, вървеше надолу, атакувани по всяки параграфи, помните протести и така нататък. И посолството видя, че това нещо, ако продължава така, те може да изпуснат контрола над България. Затова бе създадено ПП и затова бяха въпросните двама, които да влязат в политиката и които да заздравят влиянието върху България от посолството. А сега те свършиха работата. Между другото, вече ПП и ДБ от тях няма голяма нужда, тъй като ГЕРБ си върнаха позициите. Те си върнаха това да могат да натиснат където е нужно, за да си вземат гласовете. На тези избори ГЕРБ ще победи убедително. Това вече не е нещо, на което да се учудваме. Няма да е някаква изненада, не е някаква тайна или нещо. Тук няма да има битка за първото място и в това са се примирили всички. Сега друг е въпросът дали ще може да се сформира правителство. Това е отделно, тъй като ГЕРБ, естествено, макар и първа политическа сила, вие знаете, че ще трябва да търси коалиционни правителства. И тук веднага вече излиза въпроса с кого биха могли да направят такова коалиционно правителство. За ДПС е ясно, но ще трябва още някой. Колко процента ще получат ППДБ, въобще каква там игра ще им кажат да играят, честно казано не мога да прогнозирам. Най-вероятно пак ще има там някакво сглобяване на коалиция. Вие видяхте, те даже не я нарекоха коалиция, ми сглобка било, ротационно правителство. Какво да ви кажа, пълни глупости, циркаджийство от всякъде. Ако погледнем опозицията, то там вече стана вече наистина интересно. Сега, по отношение на опозицията, много хора останаха недоволни там от видеята, които направих за полковник Николай Марков и Величие, когато говорих и за Възраждане, където мен призива им беше, ако няма да правите нищо заедно, не се карайте. Това им беше призива. Но разбира се, хората чуват това, което искат да чуят в крайна сметка. Плюс това, когато един симпатизант или член, поддръжник на дадена партия, чуе, нали, дори да има една лоша дума или една дума на криво за неговата партия, той другото не го чува, то това е ясно. Но тя вината е обща по отношение на това да няма разбирателство. Аз казах още в предните видеа, че това разделение се прави умишлено на опозицията.
не казвам, не съм казал в ущърп на кой, не казвам кой лансира това разделение, аз казах, че го има и че се прави умишлено. Сега всеки може да си прецени кой, защо и как го прави. Нали, аз не искам да разтеглям сега някакви хипотези, при положение, че не мога аз самия да бъда сигурен, но е очевидно, че всички тия партии, те не допринасят за това да има разбирателство помежду им. Кои са всички тия партии? Вие много добре знаете, аз конкретно съм визирал няколко опозиционни партии, които имат потенциал за влизане в парламента, плюс Възраждане. Пак ще ги кажа, Възраждане, Меч Величие, също така съм говорил и за Пряка демокрация. Споменава се и ние гражданите сега. Между другото, двете партии, които странят от... Даже една партия, бих казал, че остана, от целият той панаир в опозицията, който се случва, за който някой, между другото, долу в коментарите пише, че няма такова нещо. Те не се карали Възраждане и Величие. Аз не знам, нали, какво гледате и слушате. Отворете най-лесния пример, отворете Facebook профилите и Telegram профилите на лидерите на въпросните партии, да видите какви неща се пишат и какво става. Това са постове, които стигат до десетки хиляди хора, крайна сметка. Да не говорим, че има и видеа. Ето сега наскоро излязоха и някои видеа, където лидерите на опозиционните партии, те просто си се атакуват, плюят си се, обвиняват се едни други, хвърлят си камъни. И това е... И това е супер интересно явно на хората, разбираемо, но това е сир, това не са предизборни кампании, извинявайте. Аз не съм в никакъв случай евроатлантически настроен, но да нямаш обединена опозиция, нищо няма да се получи, разбира се. Абсолютно нищо. Ето сега наскоро гледах, най-последното беше атаката на Радостин Василев срещу Величие. Нали, как исторически пак бил пирамида, нали, тая песен, дето се лансира там от определени хора, дето даже не искам да им казвам имената, защото те търсят скандали само по YouTube и по разни Facebook страници и тако. Това едно на ръка. Преди време пък имаше Костадинов към Радостин Василев, една атака беше му отправил. Той съответно втория връща на първия. Какво ми говорите, че нямало война между тия партии? Точно това е един голям панаир се случва. Това се прави, за да се привлече общественото внимание. Окей, мен това ми е ясно, защото е супер интересно, нали, да чуеш как Николай Маркови е казал нещо за Костадинов или обратното. Нали, това привлича хората и трупа определен рейтинг. Сега имаше и друго, което пак, нали, направи впечатление тук преди няколко дена. Николай Марков пък по адрес на Пламен Пасков. Пламен Пасков, знаете, той сега е част от Ние гражданите. Коалицията на Ние гражданите. И там ето ви още един фронт. Постоянно някакви фронтове се отварят в тази опозиция. Ще кажеш, че тази опозиция тя управлява. Тя така се държи. Че всъщност не е опозиция, а че те са управляващите. Аз не мога да разбера те за какво се карат тия хора. И сега това, което ще стане съвсем скоро и което ще се тиражира, е следното. Понеже тези формации много им се засичат програмите на 90% по отношение на Украина, еврото и така нататък. И понеже хората все повече ще ги питат за такова обединение, за сега върви това, нали, че еди кой си, еди какво е казал. Вижте, той ме обижда, аз как да се обединявам с него. Нали. Това е, което сега върви, понеже има някаква лична обида. Обаче те хората ще продължат да питат въпреки това. Защото те програмите са почти идентични и си вървят. Разбирате ли? И това, което сега ще се лансира и ще се поддържа като теза за необединение или даже да продължат да се хранят и да се псуват едни други, ще бъде, че те имат общи цели, това е така, но инструментите за постигането им са различни. Това има да го слушаме, ето сега те първо ще набере скорост. А влязат ли в парламента, нали, въпросните партии, които ви казах, смятайте, че това просто от трибуната има да го слушаме постоянно. И там ще бъде голямо въртолевене, между другото. На много хора няма да им стане ясно какви са тия различни инструменти за постигането на едни и същи цели. Какво исках да кажа? Единствената партия, която не съм чул да влиза в такива словоизлияния, това е Пряка демокрация. Някой, ако иска да го приеме като някаква добра реклама за тях, аз казвам това, което съм видял и чул. Пряка демокрация, наистина не съм видял да правят някакви скандали. Може да е говорено по техен адрес, не съм чул и това. Величие бяха казали, даже
бих казал някакви по-нормални и добри думи за тях, това беше единственото. Останалите, и ние гражданите, Меч, Величие, Възраждане, всички тия, нали, които влизат в опозиционния сектор, всички са някакви скандали помежду си. И вие много добре знаете как работи ГЕРБ. Много добре знаете как са придърпвали такива партии една по една през годините, просто за да ги използват за правителство, след това ги изплюват и те повече не съществуват в политическия живот. И сега, не да се сърдите на мен, че го казвам това, просто поставете, нали, тия въпроси пред вашите, да кажем, пред вашите партии, ръководители на партии и така нататък. Защо е самото каране? Защо са тия скандали? Окей, някой е казал нещо по твой адрес, ти непременно трябва да му отвърнеш да му кажеш пак нещо лошо. Напротив, върни, кажи някаква по-нормална дума, хората наведнага ще им направи впечатление. И в българската политика никой няма да му направи впечатление това, че си излязъл като некошав. Именно защото то не се правят кой знае какви отстъпки в българската политика по отношение на опозицията. Ние никога не сме имали някаква обединена опозиция, която да вземе властта до сега. То винаги е било голямата партия, взима още две и прави правителство. То така си функционира от 35 години държавата. Разбира се, в най-общи линии. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.